Много е приятно времето за футбол в София. Да се надяваме, че и двата отбора ще ни покажат точно такъв хубав за окото футбол. Начало на срещата. Черно море е отбора, който пръв има възможност да организира атака. Подаването бе за Мадикета. Матиас Куриор. Успя да стане куриор герой в матча с Ботев Пловдив, когато бе част от обрата за Черно море. Сега възможно за моряците. Ще има ли дуспа тук? Претенции от страна на феновете, на гостите. Разбира се, тази ситуация ще бъде преразгледана. От Хотров ще получи сигнал. Ето тук колебливи действия от Мартин Николов. Той се хвърли след това в краката на Бенша. Още една гледна точка, която да ни убеди в това какво всъщност трябва да бъде отсъдено в тази ситуация. Хами за Септември. Както става ясно, равенството все още го няма в статистиката между двата отбора. Най-доброто положение от началото време беше скуката на националния стадион да бъде разчупена с този хубав удар на Симеон Алей. Изпълни първия гол удар в матча. Септември успя да обърне тази статистика. Хубаво центриране, разбъркване в наказателното поле. Има ли кой да нанесе удар? Чандъров бе най-близо. На Пешо в тази ситуация. Тази група от хора обаче в отбраната. Затяга се обръча на Черно море и топката е отнета. Шанс за Мадикета. Куриор, двойно подаване. Кета този път спасяване на Димитър Шитанов. Отлична. Много добре се получи и самото разиграване на моряците. Тук много по-добра възможност имаше Мадикета сам по диагонал на Димитър Шитанов. Но вратаря на Септември с блестящо спасяване. Най-чистото положение за Черно море от началото на този изчистване от страна на Виктор Попов. Въпреки това, неговите съотборници поправиха тази грешка. А тук съмнение за доста тежка контузия на футболист на Септември. Колев. Мисля, че бе това. Не, всъщност е Мартин Николов, човека на тревата. След ето това е един оборство, което се получи. Говоря за ВАР, негов асистент е Мартин Маргаритов. Ето тук, в тази ситуация, Бенша се сблъска с Мартин Николов. Много опасно, близо до глезена Бенша, в опита си да достигне. Николов е на крака, с помощта на докторите на Септември ще напусне терена. Не очакваме потвърждението дали ще има все пак червен картон за Закария Бенша. Червеният картон е потвърден. Бенша сега се извинява на феновете на Черно море за тази своя постъпка. Да задържи топката, намира Мадикета в наказателното поле. Пада в него и това е дуспа за моряците. Футболистът от Гвинея Бисао Мадикета спечели наказателен удар поне за сега. Отново правим това уточнение, защото ВАР може да има и друго мнение. Тук се вижда, че Иван Арсов не игра с топката. Имаше съприкосновение между двамата. Шитанов. Шитанов вече спаси една дуспа срещу Берой. Удар, отново спасяване на Шитанов. Перфектна намеса на Димитър Шитанов. Проверка на ситуацията. Как всъщност няма засада. Ето тук добрата намеса на Димитър Шитанов. Погрижи се единия му крак да остане до последния момент на гол линията, както са последните правила. Много добра реакция, но и не от най-добре насочените дуспи, ако трябва да
погледнем по-сериозно към изпълнението на идеалната височина за Димитър Шитанов, за да може вратаря да се намеси. Разочарован Мадив пък ще се появи с 39-ти номер за Черно море при следващото спиране на играта. Възможност обаче за Мади Кета да поправи грешката си. Кета отново спасяване на Шитанов. Киров, все пак корнер за Септември. Ето го центрирането. Скача с глава. Греда. Ще има ли кой да довкара топката? Меле пред наказателното поле. Удар все пак на Иван Арсов. И топката е в страни от вратата на Черно море. В последните секунди Септември можеше да стигне до победата. Много силен удар с глава на Иван Арсов. След това отново централният защитник можеше да стане герой за Септември. Дали тук вратаря на Черно море не се намеси, за да отбие топката в гредата? Не съм много сигурен. Но Черно море тук оцеля. И Джони, който е неизменна част от Септември, като домакин се ядосва. Един от